Тя е много любознателна и интересна личност. Минка сега ще дегустира домашен суджук, мое производство. Минке, пробвай суджука. Овчарлъка е проста работа, обаче не е за прости хора. Днес ще ви представя моето стадо от 150 животни, които са под селекционен контрол. Сам си ги гледам без работна ръка. Ще ви представя и най-възрастната овца в стадото, казва се Минка. Тя е водачка на стадото и емблемата на стадото. Просто като нея няма такова живот. Когато я извикам, идва, храня с деликатеси, всичко. Тя е като човек, всичко еде. Минка сега ще дегустира домашен суджук, мое производство. Така ли? Да. Сега ще отрежем, първо да го кажеш, да каже какви са вкусовите и качества, да ги харесва сега. Тя е като човек. Само дете може да приказва. Тя приказва, ама на нейния си език. Сега ще го нарежем суджука на малки парченца и ще дадем на Минка да го дегустира. Минке, пробвай суджука. Как е? Вкусно ли е? Още малко. Още едно парченци. Давай, налягай. Днеска ти се е пълно, днеска има банкет, утре няма. Освен суджук, тя обича и други неща. Минке, това е бананче. Искаш ли да го опиташ? Ей сега, ще нарежем. В момента режем банана за Минка. Сега ще извикаме пак, тя ще дойде. Ще го обелиме, както му реда са. Минке, яла моето момиче, яла. Ела сега, ела. Ела, сега ще има бананче. Ето, бягай. Ето бананче, бягай тук. Ето, вкусно ли е бананчето? Минке, ела моето момиче, яла. Ето, това е тракера, закачено за кавичката на хлопката. Минка има тракер, последяващо устройство, което е наблюдавано по всяко време, къде се намира и води останалите животни към пасището. 4 кучета имам. Каракачанки, сериозни кучета, работни. С кобилата ги пасам и лесно. Мечка, Майя, Ласо обърли листата снимат. И Джон. Минке. Освен луканка и банан, Минка обича и кашкавал. Пробвай го, Минке. Вкусен ли е кашкавала? Ко ще кажеш? Кажи нещо, Кажи нещо. Още едно паченце ще дегустираш. Как е? Ние животновъдите, като си по време на работа, обичаме леко така да си пиваме. Какво? Това е червено вино, домашно производство. Понеже навънка е студено и човек трябва да се сгрява, когато е на работа с животите. Ай, на здраве! Минка, иска да пробваш виното. Само ще близиш малко, що да не се напиеш, после ще има аномалии. Я да видим какво съм сложил днеска в торбата. И аз съм музикант. И когато е хубаво времето, вземам инструмента с животните и така се разпускам. Образованието ми е педагогика на обучението по музика и се занимавам с животни. 150 животни отглеждам под селекция. Сам си ги гледам, нямам работна ръка и доволен съм от животните, добри приходи ми дават. Щастлив човек ли си? Щастлив съм. Този мех аз съм го произвел, другите елементи други хора са ги направили. Сега ще надуя гайдата, кучето и то може да заиграеш, знам ли го? Моето стадо има водач на стадото и така е в живота. Минка остава до края на живота си в стадото, няма да се продава, понеже и тя има наскоро дъщеря и тук преди 2 дена роди и стана отново баба. Тя си баба по рождение, но пак стана баба и всяка година Минка и тя се отчита и тя ражда. Ето е и детската градина. Има всякакви бели, пъстри, червени,
Ето ги. Има и малки, и по-големи. А това по-голямото агънце е на Минка внучката. Ще остава за тамазлък. Червената глава. Овцете са много умни животни. Някои ги смятат, че са прости, но не е така. Да добавя към кадъра, те насмятат и нас фермерите, които ги отглеждаме, насмятат за долни, защото като кажеш чубанин е долна приказка, но не е така. Аз се срамувам, че работя тая работа. Понеже ми прави удоволствие да работя и си прави кефа с тях. Аз съм овчар и съм горд, че работя тая работа. Някой, ако проявява интерес да се занимава с животни, да дойде да гледа как е в реалния живот, на место, как стоят нещата, не само по телевизията. Тоест толкова животни имал, толкова стока продава, толкова с пари вземал. Той хубаво ги вземал, ама той колко и дал още, той се знае. И някой, ако иска да стане овчар, да дойде, ще му давам съвети, напътствия и ще му кажа как стоят нещата. Това да гледаш по телевизора лесно, но не е така. Да са всички, които нагледат, всички зрители, да са живи и здрави през новата година и да са напълни кожарата с агнета.